Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5 Криеница. Като както сте видяли е над 30 минути и мисля, че стана една от най-добрите криеници, които съм правил. Преди да започнем, ако желаете още на тази поредица, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. За хората, които не са гледали видеото на Оме ТВ в влог канала, може да отидете и да го направите, линк към него ще оставя долу в описанието. А сега ви оставям с видеото и ви пожелавам приятно гледане. Така, сладури мои, готови ли сте за криеница? Почвай! Айде, раз, два, три, старт! Започваме! Знаете ли обаче кой е интересното? Мют бутона, не знам кой ми е. Не е ми, не трябва. Защо ти е да се мютваш? Аз никога не се мютвам. Добре, работи, работи. Къде? Нинджа. Въпреки, че не е с бутоните, с които искам. Василе, много желая едно нещо от тебе. Да погледнеш назад и да ми кажеш каква кола виждаш. И дали има двама си пътяги в нея? Има двама човека, да. Я, бутай го, Дерик. Ама съм в две коли. Абе, чакай малко сега, Санди или Грейпсид посъд? Той е двете. А, не, това, не, той. Си бържи, че той. Ехо. Така, ох, чакайте, че аз криволича доста. Опаля. От колко рано тръгна да... А, Васил е на пътя между Грейпсид и това. Това е с оракула. Шибай го. Не, бе, не е тази кола, бе, не е тази кола. Това е Кюрнико, бе! Абе, аз го викам. Ма той ми говори, бе! А, говори ли ти сериозно? Ма говори ми, бе, глупаци! Не, бе! Абе, това е той, бе! Оля, идит! Не знам за какво говорите. Добе, махни си, не е той! Глупаци! Не ме Браво, Ангеле! Ангеле беше напусна лобито до тебе, бе! Днес си полезен, радвам се да го видя. Аз отивам към паля, към... Не, към палето! Към грейпсит, обърках се. Забравих... Какво е сега това, шо обръща по плата? Ама той няма човек вътре. Чакайте да се включим насам. И не е Васил, взимам колата. И... Да, да сменим колата, идвам при тебе. Бавно и славно ще отида към Санди. Кой е в Сандито? Май никой. Васил в Сандито. Те ще се спитнат. Мали, има спортни коли тука, бе. Тази зоничка е малко голяма и няма да им бъде толкова лесно да ме намерят, но... Бата, аз къде се забих? Оооо... Отпред мернах някой. Това няма да кае една дума на нас. Ей, там по пътя някой лети. Ай. Знаете ли какво? Ще застана... Не, няма да заставам афъка. Някаква жена се засили, за да ме блъсне челно. Просто ще завия обратно към Грейп. Мале! Мале! Асе, имам въпрос към теб. Елементарен. Да. Виждал ли си въобще някой от нас? Да. А в кола ли си? Да. Ей, мазнил. Пича, може да се е скрил под някоя гижа с колата и да не заспадне да сме го намерили още. Че, каква е колата? Да, какви са ти дрехите между другото също? Много искаш да знаеш. Къде си в момента? Така е, много искам да знам. Пътя. Ма на черен път ли си? А? Кой път? Не, или пък да. Значи е в езеро. Кво? На Санди нищо не виждам, човек. Тук няма трафик дори. Този ме намери. Аз само махам от Санди. От моста на магистралата е. Ах ти, малък изрод такъв!
мина... Чакай са, нямам си, продължава по магистрал. Матка, как да ти обясня къде е? Той е в някакви гижи тука. А, кой то? Е, това е, това е, това е със сивото. Ох! Със сивото е SUV. Добре, моля да те питам, како толкова много коли караше, караше и точно моята погледна. За какво говориш, гледах всички по главния път. Това трябва да ми да оттам. Аз видях, че някой отиде към... А, което е... Ангеле, как да ти обясня на летището, на летището? На грейпс и летището. Ааа, this is injection! Къде сте, бе? Къде сте, монстра, говори? До летището, до летището, до летището. Идвам, идвам. Зави помощ. Това е с много щупена кола. Че караме до, на пътя до летището. На пътя? Ама черен път ли? Черен път, черния път. Сега сме на самото летище. Ага. Лъже, блафирате. На главния път излезе. Така. Брат, не ви виждам. Пътуваме посока Санди вече. По главния? По главния път. Добре, каква кола е? Сив FQ нещо си. Не? Метна се под дерето. Айде и сахни бе! Къде сте бе, монстра? Ама влязах в един канал. Това ме прекина, брат. Пак излизаме на главния път. А, той го обърнах май. Или няма да излезе, не знам. Ще се опитам. Добре. Получи се. Бе, на главния път излезе под посока Санди, от Мол. Идвам, идвам. Че, мале, за... скоро ще стигнем до, до мини градчето между двата. Не, не виждам. Мале, ама ти си много бърза кола, бе. Еми, следващия път, като не искаш да има FQ-та, не, не FQ-та, инжекшени, ги забрани. Не, аз не съм казал, че не искам. Но забравих, че това нещо съществува просто. И че аз го намерих, докато те търсих и... А, да, в Санди сме нинджа, такова... вече. А гей, го как ми се качва? Какво си? Завъртях го на хода на Санди. Е, това ти ли си? Не, не няма. Брат, аз съм гоше... На бензиностанцията. Чакай, идвам, аз съм много далече, брат. Гей, къде се набил е простия, бе. Ангеле, това ти е поредния номер, който правиш. Не, знам, аз съм много далеч. Това съм на Грейп Сити, аз даже никой от вас не виждам, на какво сте. Ааа, ето горе! Няма да убиеш, Букук! Букук шишулка! Няма прозорче отзад да ме оцелиш! Но ще е на негова страна обаче. Браним, се сливаме с нощта. Излиза на главния път. Геврека. Не, не, не. Пак гледай за къщето. Какво не, само ще чуди се който да прави, не качва се на оградата отново. Ето го е, брат. Не бе, ето това съм аз. Гаража. А... Не, не, това просто ще се опита да ме застреляме. Аз не знам вие до кога ще тролите и ще... Нали? Какво е? Ми вземи си кола, даваме ти шанс, както виеш. Не, аз искам да слезете да се биете. С СНС-а, трудно малко. Абе, какво ме стреляш, бе? Нинджа! Допусни ме още веднъж. Спри да ме буташ, бе. Нали ме виждат? Аз дори не те бутаме. Аз дори съм с те. А това ангел ли е? Ангел е. Ди са ми сгубиха. Абе, пич, привиждам ти факаната физиономия. Брат, какво говориш, пиян ли си? Ай, спри! Ангеле, ще видя майка ти сахни. Брат, пиян ли си, бе? Не, те тролят. Ангеле, те тролят. Изгубиха ме. Не, говориш. Къде е Васето? Мале, аз с Ангел не мога да правя крилници. Той човек ще ме побърка. Изгубиха ме. Къде е Васето, брат? Ей, тук някъде се крива зад сградите, бе. Сега, бе, защо ма басна, бе? На прозрачна му храна. Ето го, а? Къде е? Ето го пред мен. Ангеле, ще лефтна от тебе животно такова. Маре бе, брат, аре намери го. Ми аз го загубих заради теб. Не, ти не спря да ме блъска. Просто е твърде сопа. Това е тъмно. На куче, аз не виждам нищо. Не, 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 не мога да повярвам. Ома га намери го. Лекнал е тука. Е, не. Дела. Ооо. Не, ще ми вземе колата. Този шот, този шот, как му го вкарах.
Как му го вкарах? Аз не мога да повярвам, че наистина ме изгубихте така. Брат, аз не знам. Що те изгубихме? Дай си е вас, е. Пак вас поне. Пиче, а, Ангел, просто ме гони да ме блъска, аз как да не те загубя? А, мен имам блъска, не съм пред. Ангел, кара зад мен и се прави. Не знам за какво говорите, обчета, вие. Ангеле, ще кажеш къде е то? Ой бе, те знам, аз съм греб си, добре. Ангеле... Ангел лъжи, че е на греб си. Така. Охохохохохох. Не, брат, не знам за какво става въпрос. Гадничен Ангели, още няма да си изразходвам Лестърчо. Ара, отиваме към греб си, момчета. Еее, как ме видяхте, бе? Активизирайте се малко. Две звезди. Колко гони полиция. Не сега като той хеликоптера. Еми човек, аз не мога да повярвам как те оцелих в движение с първия кошум в главата. В смисъл, директно добър си легна. Добър изстрел, беш. Мърдай, мърдай, мърдай! Полицаите, що са въртят не на място? Точно ме побърка, Ангелчо. Не знам, загубихме го на летището. Направи някакъв завой на летището, дето не знам как, къде изчезна, просто се изпари. Той е с инжекшън, ние не мога го фанем с тя нашите бъкути. Айде! Изчезнаха! Въй, моите любими айде, излети, маневри. Айде, излети. Монстър, самолет ли взимаш? Ще разбереш някой ден. Щом каза, че излиташ. Баско! Ангеле, къде си? Баско, педераско! Къде си? Тебе ще те банна! Ело, ело. Па ти ли си, Ангеле, дето обикаляш тука? Слышам го, че е тука некъде. Усета ти... Аз трябва се малко, че ще ме видят. Добре, ви къде го сгубихте? Опа, ето на летището, къде е? Къде е? Къде е? Е, тука някакъв ми се стори да бя... А, ето го, видях го! Той ли е в дърветата? Да, скри се по дървото, а отидете на главния път. Как ме видя, бе? На летището е пак. Едва. Не мога добре да се завъртя да го видя. Загуби го. А не, на главния път е, на главния аз път. Аз мога ли да питам как ме видя от 10 км, ако не е тайна? Ти си се включил факаните стопове, брат. Не, не са включени! Буквално гледах някакви светлинки, как се движат по полето. Какво искаш от мен? Къде е? Загубих го. Аааа, аз съм с самолет, не съм с хеликоптер. Не сме с хеликоптер. Докато няма хеликоптер. Да се разбиеш, да се разбиеш, дано! Мигаста светлинка! Бяло, зарено, червено виждам в небето. Да, ама аз небето загубих. Нафиг се стреля тука. Е, искаш ли да те нокаутирам? Момчета, трябва някой от вас да го следи, като го намеря, бе. А, ето го! Пак е на летището, на летището е още. Спрямо им да се опита да ме оцели с фойерверк. Къде е, монстра? На летището, бе! Ама, това е Санди ли, човек? Там в Санди, това е извън зоната, ето тука къде си ти. А? Ти не си ли черна такова на летище? 13 минути вече. Па черна кое, брат? Има две летища, Ангеле. Едно в Грейв Сити, едно в Санди. Това в Санди извън зоната и има право да ходи там. Ти животно такова. Ангел ни троли. Той никога не е правил друго освен да ни троли. Он е той. Срена фоеверки. Това е Васил или Ангел. Няма случай ако е Ангел. Я чакайте монстра да брат, го нокаутирам. Май някой се опита да ме оцели с нещо, не знам. И аз вече не знам какво се случва. Така. Опита се да ми прихване. Видях го, видях го. Ел ще мина под моста. Имаше камък. Не мина под моста. А! Къде бе, какво? Спомна при него! Къде? А, не знам какво е това! Някакво ханче! Ханче? Пич, от малко нагоре, нагоре отлетиш. Брат, май си гладен. На втория мост, по главния път. Мога да го оцеля, не мога да го оцеля, брат. Мога да го оцеля, брат. 20 години.
Ама гладен ли си? Ангеле! Ангеле! Майце, ходи да ханче. Мъртвите да не говорят. Чухте ли мъртви? Пич, трябва да махнем правилото, това е малумно, не мога да играм така с ангел. С другите как може всяко да направя? Не можем с ангел! Не можем! Безполезен е! Ни троли! Той е повече брат. Виж, мина през мене. Брат, не те видях, заклявам се. Виж, какво ти говоря. Ох. Ангеле, ти си... Ох, мале. Маля, ма как ми... Маля, много лошо обаче. Добре. Добре. Оче, добре, бе. Ти няма да бъдеш ханат никога. Имахте доста добри моменти. Това е ангел. Трябва да чакам само не сме имали никак. Полицията да се махне. Че е точно... Да, бе, се развихме с самолет. Някъде наоколо. Възможно ли е? Ангеле, влезе в магазина да видим. Проблема е, че не знам останалите къде са. Чакаме да се разкарат. Добре. Точно над мен са. Няма никой. Боже. Знаете ли... Тво? Не, брат, то такава нощ никога не е имал. Защо така бъгват светлините? А тук? О, сума го над полицай. Ама ето го, бе! Някой над мен. Нинджата. Къде го? Не, това е било нинджата. Някой от тях е над мен и ме е страх да изляза от тук. Защо ми има полицаи? Брат, колко полицаи ме заобградихте? Не знам, мен ме подгониха заради нищо. Ох, курва мини, бе! Ай да видя какво се случва. Брат, аз са... Той мога да тръгна с това приус умрял. Не мога да видя какво се случва отгоре. Абе, какво ме бутат и ботовете, бе? О, не. А, той е под моста, под моста! Кой мост? Нямам думи. Къде са полицаите? До магазина. Нямам думи. Бяга... А, видях го, ето го, бе! Не, това съм аз! От друга страна. А, къде си? А, къде той? От друга страна оти. Е, го виждам го по нивята. Да, видях го. Гони! Егла! Това не се чупи. На станцията за лозе, не знам какво е това. То няма такова речка станция за лозе, ама един тейст има, че... Я го пред него съм, пред него. Хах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 ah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 
Той е с инжекшен още. Ниже пристигаме, ако чукни ме отзад за мен. Чакай, не мога да настигна. Къде ме настигаш? Добре, какъв е шанса да видя някой да ми движи из канала и 3 часа да висите над мен? Ами ние те търсихме в магазина. Да, нищо, че са минали 5 минути откакто съм убил двама там. Ма защо има тогава толкова много полицай тук? Защото вас ви гонят! Кой ти каза? Къде е става? Ми мен не ме гонеха. What? Мен ме гонеха полицай. О! Добре, моля питам от целия офроуд път, защо имаше дънер точно там? Защо? Това е много полезно. Човек, буквално карам, карам и колата ми застана на две гуми. Ау. Падна в канала. В канала, ли? А па не е канал. Не, брат, не мога да намеря друг инжекшн. Трябва да всеки да кара инжекшн. Не, бе, това съм аз. Ни просто ме обгава с едакви инжекшн. А, ето. Нещо, с което ще мога да го гоня. Нещо не ви виждам, сладурчета. Да, изгубихме се. А, не, виждам го, май. Ай, чакай, не виждам. Аре, бе, полицай, усти ме намира, бе. Разбрах, че ме гониш. Нема нужда. I take it this isn't purely a social call. Of course not. You're in trouble and you need my help. No problem. Малко да си отдъхна. Често казано, изобщо не очаквах да ме намира толкова много пъти. Кой го гони полиция? Аз сега ги спрях. Знаете ли какво? Я дайте да отидем към Санди. Че там не съм бил почти. Този бил сигурно някъде на тук да ходи. И така тук през офроуд път. Още в тази част къде го изгубихме. Буквално всички полицаи отиват натам. Ангеле, нали не те го и полиция? Добре, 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 yeah. Добре. Каз към Санди! И към 20-та минута! Да си ги спирам след така. Добре.
Мръс на газ. Имаме ли някой в Санди? Не. А! Той е па! Какво намери да си отвори устата сега? Аз. Не. АТВ-то е доста добър избор. Някакъв инжекшен фърчи по главния път. Да бе, аз за него говорех. Ако завие надясно съм аз. Не, по пътя между двете. О, не. Да, да, това съм аз. А. О, не. Виждат тебе дали има АТВ? Да, има. Ясно. Я вижте за два дали има една кола. Има, да. А защо всички сме тъгнали към това? Не знам. Към Санди. What the fuck? Аз просто ми изгледам. Чакайте, че се паникьосам. Аз не дам ми. Тримата му с китари. Чакайте, тук не биш зоната? До мотела. А, добре. Ти ли си на мотела? Ти ли си на мотела? Да, е сега, ще взявам надясно. Какво става, бе, брат? Какво живот на сити? Бъй, не мога да повярвам! Имам притеснение, че май после го заебахме на Grape City. Аз му видях колата, на мотела е, на мотела е. На мотела му е колата. Да, вътре. Бъй! Не бе, не, това съм аз, бе! А, шит! Излиза от мотела надясно, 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 надясно. Кадея! Кое е дясно? Надясно, надясното, бе! Оф, то не е главния път, да съм изостанал. Знаете ли какво искам да направя с копчето? Ще се върна. На, на дясното ляво не може ли? Зави на ляво, там къде бяха къщичките миналия път, гато си гри. О, ханга ли е малко да мълка? Пак на ляво. Ка. Аха, добре, гони го, гони го, ние ще те настигнем. То се е мютно на куча. Продължава направо, в посока на мотела сме. А, виждам ви, виждам ви. До амунейшен. Не беше с копчето, бе? Да, виждам. Опа, удариха ме. Ей, сега става много лошо. Добре. Това е това, тебе. Коня го. Коня още, ви казвам, къде да карам. Зави наляво. Ели сгуби ли спечели. Пак наляво, ма. Пак наляво до амунейшън, е. Надясно сега. Наляво. Е, не мога, няма да го уцелил тук. Нема нужда ти да ме сгазиш, Ага, знаеш. Дева, трябваше те сгаза. Главният път. Главният път послуга Грейп. След мотела, след мотела. Не, не, сега пак към... Дайте да излеземе тук. Езерото. Зад езерото, мостере, зад езерото. Мостере! Искам после да ти покажа един кадър, на който ще се напикаш от смях. Ти мина буквално на 1 метър от мене и ме пропусна. Да. Чао. Не съм те пропускал. Напротив. Е, сега ще видиш. Къде имаш ли смелост да скочиш? Имам. Да. А чакай ти за нинджа. Нинджа, къде е? Преди да скочиш. На това на езерото. Съвъртим така на скочи. Надявах се да паднеш във водата, ама... Пак сме на езерото, посока на Грейпси. Грейпси? Да, на Грейпси. Монстъра не знае къде се намира. Кога стигнахте? Ами, сега ще вземем за воя. Връщаме, връщаме. Виждаме, виждаме как отстаква да речината. Въй, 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 въй. Кой е зад мене? Зави наляво. А не, продължи направо към магистралата. Направо към магистралата, там има. Зави наляво. Не, ляво, ляво, ляво. Айде, замина гумата. Няма АТВ вече. Мостъра уби ангел. Горе го на Грейпси. Аз съм малко. А, мога ли да спитам? Какво е това във въздуха? Чакай малко, какво е това във въздуха? Какъв е този параш самолет? Виж! А, той пара самолет, да? What the fuck? А, той верно пара. Чакай, аз спри да го гледам, спри да... Чакай, стоп, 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 искам да видя какво ще стане. Дай, очи много видим. Ще падне ли? Не виждам, не падаш самолет, бе. Еми, няма да падне. Айде, продължавай я. What? Под магистралата ми, нами. Какъв беше шанса? Намерих инжекшън, айде, най-накрая. О, не. По черните пъти, там до нивите сме, на Тревор къщичката, която запали. И не можа да го отпятна, защото това ме заобиколи. Знаете ли какво? Обикаляме къщата. Аз отивам на Чилиат и ще се измъкна натам. Сега ще видите OG измъкване. Нещо, което съм правил преди години. Не, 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 ще чакаш. Няма да ходиш никъде.
отивам, отивам и още как. А нинджа не го губи. Да бе, аз съм пошелят с него за него. Само като ремарке. Гадно ремарке такова. Добре, забави се. Монстра обаче идва, това ме притеснява. Монстра ли? Е, брат, къде сте? Та, ангел го сте. Да, ангел е на друга планета. Ангеле! Само да го загубиш, да не кажеш точно къде е нинджа, разбираш? О, той се удари, супер. Добре. Гледай го, не го губи. Усещам как ще се измъкна. Нищо няма да измъкна. Чакай, че тък му го казах и ще я ми се обърна. Чакай, че не може да кача пера. Въй, не. Ангел, как може си такова просто по себе, човек? Какво е, брато? С гумата, брат, тапанар. Кой ти спи на гумата, бе? Как, кога? Още малко хора, още малко до ескейпа. А сей ти не ме виждаш. Не ми я спука, ти това ли ми казваш у мен? А, виждам някакви вдали, овчай да не ви гледам, че... Ама ти си на пълно животно, Ангел. Аре бе, тази планина колко е голяма? Това съм аз, монстр. Не съм аз това. Още пътувам. Всеки момент. А, пази се! Ангеле, защо ме путаш? Някой със самолет ли пътува? Да. Не, аз се разбих не. Няма такова. Аз съм със самолета, бе. Идвам. Ка? Оглежда се, Васко, за един чаран самолет. Виждам, пред нас. Газ. Мале, да много помня, че отдавна не съм го правил. Кое да помниш, бе? Да, ще видиш. Сега ще отиди на къщичката и ще скочи с парашут, някой чака. Няма, тя си мисля, че ще измъкне с парашута, ли от много лоша идея, Васе. Я го пусти със самолета. Със самолет ли си? Не, няма самолет. Аз съм със самолет. Ангеле, пусти го със самолета. Давай, тръгвам. Ай, сега излизам от Санди и летището. Има ли чайц с хеликоптер с самолет? С самолет. О, не, чувам самолет. Да, ето го видях. О, не. Виждаш ли ме? Да, той е луксозния, нали? Да бе, аз съм. Не го видях на къщата горе, ама ме чу, значи е там, на върха на чилията някъде. Аз го знам, че е там. О, не. Кажете ми като скочи. Сбогом! Скочи. Чакай, още не е скочил. Скочи. Сигурен ли си? Да бе, е му пара. От коя страна? Е, на къщата. А, виждам го. Не! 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 Помост! Не! Айде! Айде ли? Айде, няма айде! Какво? Не, парашют, не! Ха се забуми, брат! Къде е, монстъре? Абе, пътувам още надолу с парашюта. Добре, аз пътувам надолу. По малко по-бавно. А той ли е или си ти? Не, аз съм без парашют. О, още по-добър план ми хрумна. Аз го виждам къде пада. Ще падне на палето. Ангел пак умря. Той се фърля по планината на това. На влака ли ще опита да кацне? Май това ще направи. Айде ще измъкне ли с влака, да видим. Искаш да налепя с кипа? Не, животното ме стреля с... Прихващащо. Къде е монстъра? Добре, не успях да го отстраня тоя изрод. А! Бързо. Чакай, някъде тука падна. Майко мила! На клипсите някъде. Майко мила, какво стара, ако знаете! Ако знаете какво стара, брат! Какво стана? Копа, аз съм стъкнал. На влака ли? А. Това го видях. Мислех, че на влака и с последни сили, докато преди да ми падна самолета, реши да се разбия в него. На влака. Виждам, влака е. А. О, не. О, не. Е, сега ще го фанеме. На влака е, гонете го. Мале. Все едно правя криминал мастермайнда. С какво идвате, ме сладури? Няма ви. Ух, с ръчицето ми направя туп. Аз дори не знам как изглежда. Влака, бе! А, на влака ли? Брат, ме влака! О, не знаех, че така ми се показа. Аз мога да бюзвам. Просто с инжекшена. Кой е? Кой е? Тролите се, аз пак се връщам на Грейпсид. Кой е тоя простия? Ангел постоянно умира, защо? Човек, в стъкнат съм в планината, какво да направим? Ама има парашут там!
абсолютни животни. Ма няма парашут. Имаш и аз не го взех, защото аз имах. Човек, аз съм стъкнат надолу по планината. Има парашут, бе, Ангеле. Леле, колко сте тъпи, бе! Но той е на планината, той не е горе. Бъй! Кой скача тука? Майка ти. О, не. Това е Айран. Какво ще правиш? Ще скачаш и ти ли? Не, не стреляй! Мале, някой се опита да му усъкати. Абе, брат, то умре от джипар. Така. Здравей, Иване. Мале, не мога... Абе, това ме плъсна бота, бе! Въй! Добре, това беше готино, ако беше паднал тук, ще ще да е найс. Намерих къстъм кола, намерих къстъм кола. Взема я. Как така къстъм кола? Къстъм руинър с тунинг, с всичко, what the fuck. Взема я. Взема я. Дойдоха ченгелите. Ми, кво аз ще правя около светска обиколка ли? Добай да. Ми явно това, защото не мога да те хванат те. Нинджата е объркан, шушавен ангел е... Какво бе, аз ще му скоча на главата? Объркан, шушавен. Той беше наистина близо, да, до качване. Човек, аз бех за него, what the fucking mean? Видях го монстъра с едно синичко такова. Оле, той сега ще може да скача и да си пуска парашута. Ма това не, той руинър няма парашут, бе. Няма. Как ще има такъв нормален руинър? Той трябва да платиш 5-3 милиона, за да имаш парашут. Ивано, откажи се. Нямаш се кача отгоре. Аз не знам къде сте. Мога ли ям снакс, бе? Яш си, бе? Его монстъра. Ай, сука, брат. Оу! Пръстах му главата, брат, с един патрон. Леле. Замина руинера. Това са не знае какво го очаква. Ама аз ям снакс, бе. Това се ядоса лошия. Въй, човек, не мога да повярвам как просто... Ей, така директно в главичката. Аз мога, но са си мъртъв. Айде, бас, приключи курса. Приключи курса. Що? Не, гумата пак, бе! Не, защото си мъртъв. Ай, Вари, това ти ли си, бе, на магистралата? Да. Мислих, че е монстъра. Той си ядоса обаче. Той си ядоса. Не знам с какво е. С 9F-ка е. То 9F. Виж го, лося. Виж го. Задъра, не. Без снайпери. Мале, ако те оцеля такава в главата... Животното! Бурсук! Въй. И го Иван там. Не! Има страна. Чакайте да не стане като преди. Не бе, монстър! Браво. Нямам кума. Няма, не мога да го оцеля. Почи ми кумата бурсука, гаден. Той на мен е място. Аз просто стрелям сега, каквото оцеля. Ай, нищо не оцеля. Ама аз веро ще си стигна до града. Нема, не му давайте. Ако стигне до града, печели. Аз вече си измъкнах 20 пъти по принцип. Не си се измъкна, това не е измъкване. Имаме ангел в отбора, така че не мога да се измъкнеш. Не, сега пътува. Ангел пътува, да. Знаем ангели за тебе, че пътува. Монстър, гледай като дом да разпътуваш, ти към дома. Не, защо ми спря колата? Той му отказа колата, аз не знам обаче откъде да ви очаквам. Не! Его тоя. Не бе брат, то се отиша отпред, аз бях подготвен да шибна задния вагон. Колата ме без гума, мега шибаната. Той е замина, монстра е някъде отгоре. Не, аз вече плавам. Да, той е... Оу, what? Какво стана? Не. Как не те убих бе брат, ама ти ми изкара къла. О, не. Не! Аре бе брат, не мога, как да те оцелвам? Не мога да повярвам.
Ей го и това се появи. Еми почти стигнахме до града. Не, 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 чакайте, че тука ще стане фал. Тука ще стане фал. Трябва да мине това. А така. Ще го мазак. Това прави. Спайдърмен. Ей! А, чакай малко, ти не беше с СНС. СНС е, виж го кой е късичко. А, между другото, при мене се чу като револвер. Не, това май беше... А не, защото ми гръмна колата, бе. Добре, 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 хареса ми как ме уби. Браво, браво, стара, наистина интересно. А, победа за вас! Аз тук ескейпнах 10 пъти. 35 минути. И така, макар и те да не го броят за измъкване, аз и го считам за такова, тъй като... Не успяха да ме спрат бая време. И освен това стигнах почти до града. Ама знаете ли, другият път може да го направим още по-интересно и наистина да направим така, че да тръгнем от палето и реално измъкването ми да се брои, ако стигна до града. Хм, не знам. Ще видим, много зависи и колко хора се съберем. Ако на вас епизодът ви е харесал, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре.